индианската нишка. Къде се бие? Лизгаво и тегаво. Това е бърчето. Дали? Така. Ето надолу къде ще отидем сега. И оп, оттам трябва слез. Нещо мисля това, че. А, махат си дръвчето. Е, така. Така е, баба зна. Стоманаме всички дръвчета и модераторите ще минат. Е, го валял. Пуксанона го познавам. Вижда ли си тук нещо? Вижда се, маме. Его, вижда се. 6000 каксенон. Много силен двоен. Трябва да го пуснем отпред да суши пътеката. Его, идва леко. Така, внимателно. Тие хонди само по надолу ще ли падат, бе? А? После това разбрах, че ще го качваме, така ли? А? Това после ще го качваме, така ли? Па, ако искате, ще го качваме, бе. Айде. Какво чекаме, но? Едно туче, канадско. Айде, чуче ми завря. Него. Айде, чуче ми завря, трябваше да теше в предната. Оги, нещо ми е набрал, че ме гази. Добре. Айде още надолу. Е, го бърчето къде свършва, да го някой вика у.